се направя, че не съм чул, А някой много яко телефона му звъни. Да, моя. Добре, мал. Sapphire for divinity. Ма те имат стабилно комбо. Лейт гейм. А ние нямам. Няма стигнат лейт гейм. Welcome to Summoner's Rift. Да, но. Но. Ruby for vigor. Да. Мусъката ми дава сили. With clarity. Мусака. Оф, ме мая, че имам чат Ето ги. restriction. Ето ги. Ето Бро, ги. те ще инвейдват много. Brilliant. 30 seconds. Служи лак направо и... Той избега волите. Той няма лар, боли. Аз нямам, аз имам такова. Вито избяга. Не, само for си hunger. изхъбих флаш, ще ги бъхмай. Какво се правиш? Те ще умреш, ще А ждеш. бота ма спът. Ориана е тука някъде, ево. Ето тук. Да. Знаеш, като ти да и като ти ковна един Emerald път. for insight. Тя да я видя каква е. Такива с по 500 кръв най-ги обича. Minions have spawned. И с толкова. Видя ли колко армор има? Не. За жал. Много малко. 22 май. Майко. А те копия на наши, като ти влее през газа, ще излее през устата. Такова са. Много Ай, се лозда. момиче. Почвам. Много, да, много. Почвам. Young Champs. Плевен. Добре, мамо. Здравей, Ориана. Беше ми приятно, че ми се прих това ще ви е бъв майка. Сега ще Ай, пъста на тебе. Opal for Мани го то балон тук, че ми пречи. Майко, колко много свалям на това на Ренектон. С първата. Да. Да си Сайленс. здрав. Да, по-стабилно сайленс. Мама ти да има. Сега ма полквай. А като полк нас да не се върнеш бас. Не. А що не мога да дигна втори левел? Emerald for insight. Какво ти бездар? Кон. Ruby for vigor. Не можах. From cold. Това е комагант на двой, ела гънкни бърж. Сега? Да. Орианата ма би. Дър. Да. With Пати миньоните му, които са от мен. Шибаняка ми би игнайт, не може така. Slain. Взехме първо. opal for harmony. Минава големия фак. Големия факт. Умри, мамка ти мръсна. Sapphire. Не! Ally has been slain. Леки. Сега ще... Флашна да имам мизерния флаш. На, какво на? Да ти нанакам. Вито идва долу, ей. Да. Emerald for insight. You are very good player. Аз го псувам на майка и тя ме пита превод, аз викам много добър играч. Emerald for insight. Чакай. Мале, камара кара си иска бъв флаша, направо щех да го убия.
То тъбе, Тома стъмва на кула и кулата го цепи Абе, това. да, виж, спреля бейбисит това, ще еба майката. Opal for harmony. An enemy has been slain. An ally has been slain. Сега ще ме убия и мен. Бягай, де. Sapphire. За всеки случай. Ruby for А какво ми става, що не мога да фарма то гейски герой, бе? Не, той е приличите с бот на героя. with clarity. Не гарабилита. Той Брауна му прави, де. Ба, ние бихме платином, падаме в бронз. Нищо лично си не правиш, че има и нашите хора в бронз. А нашите цъкат. А то се окаже, че бронза е по-силен от платином. Еба, вашата майка, деба и тънове, деба. Това е лана топа да държиш. Това го взех още един път. Opal for harmony. Вито много ме бейбиситва, това ме плаши. Много мраза ме бейбиситва. Един път така. А Нивия и Удур постоянно. Майка им мръсна. Аре, тебе Аз поне ще бутна топа. А, не, няма. О, поставих. An enemy has been slain. Айде бе, ви, нали си смела, ела ще... Чакай малко. Чакай, чакай. Ай, Бояне, фърли му. Идвам на бота. От, Давай, давай, как ти, не му интересува. Нема. An enemy has Бягай. been slain. Emerald for insight. Така стабилно. Вито взел ултимейт, тази ме прибиват. Карам. Нищо е добре. Виж. Я ги задръжте малко. Е, не виж. Виждам черно-бял. Да не реколват. Тя да не е кола, аз да не съм така... Не съм негатив. Ай, давайте, пуш. Бидоне. Да бе. Тази две така. Ба, този шибен герой няма никаква мана, много манер. А като се блокира хил, да... Знам бе, знам мама. Дай ми пут. Я рева. Това бързо. Да, дайте с дракон да вземем, не смайтвайте синия. Смайтвай си. Не, той няма го смайтвай без. Добре, ай убием Орианта тогава. Ruby for vigor. Ай, бързо. Бързо едно драконче. Паталица, Иван, Оги, Пламена, Преслава и Дейс. О, Перслава. Ай, да гола. Бързо. Приготви смайт. Тук мога там колело. Да бе. Ако всички трябва да пукат над мене, бе, да е. Защото сега да кажа. Enemy double kill. Това колко за колко беше? Ally 3 за has 1. been slain. Той поне вземе дракон. Вито идва насама. Аз се постаря да умреш преди това. Извиняй. Той е 3-0, ти сериозно ли, бе? Opal Дали? for harmony. Ally has been slain. Той не умря! Ома фъга майко остана едно кръв да еба неговата вера. Не. Не. Направо ма изумяват на... Имате по-добър тимфайт. Не получа.
Май няма бим тази игра. Вита от 2-0. 3-0 е Луциана, да е бъв мега смокън. Бояне, я напиши yes, че аз имам 4 restriction. Sapphire for divinity. Да се оправдай. Ми да, супер. Ruby for vigor. Пак се ето. Emerald for insight. Не, бегай. Пати варда. Донения габуланте на на ни на на. Опа, леко, какво правиш бе? Крокодил! Помощ, крокодил! Опасност, крокодил! Опа, и Оряна идва за теб. Да ми дойде, да ми дойде. Да, те звъниш. Да ми дойде. Ба, много съм зле с фармал, е бати тъпия герой, ще му е ба май. Опа, Оряна е тук. Ruby for vigor. Аз съм професория. Не да, бе, ама. Emerald Ако излезнеш професория ще Той бега. Гледай ги, бе, брат! Бати стълновете глутни, бе! Нищо не мога да направя. Зад мене има букури. си тяна. Не го. Ако изглежда си го бъдох, ще бъдем се сега. Изглежда си бъдем се му директно. Аз съм играть. Да, мамицата му. Трябваше да се дръпните, не да се пи. Никола, ти за какво дойде да скачаш и ти? Да взема ушанката. Ай, да го вземеш и умреме 4 заради това. Аз да съм карал другите да скачат. Sapphire. Юряната е дабъл го. Миньон. Да. Не. Не бе, от ваша дот. И това му отпълниш да също. СС топ. With Мане, давай, сплаш. По-много ми бъде теб. Мане, там много тъпо. Down. Браво. Да. Много е тъпа та, честно. Той и сега добира, той не става. Който? Като че предмина смисъл. Май. Я надеема неговата проблема. Брат, нека ти остън грозен, бе! Мале! Давай, помени. and style. Да, кай. Кай добра. Ами го бие с 3 стъна, аз не мога да разбера просто. И този туп умрял бавен герой. Кой не обратен свят. Не, шарам. Да, държим два цвята хубаво. Има цял итем, аз не мога да събера тук. Хилядите гол. Vigor. Мема кефи на луна главна. Абе, кой си подсвирка, кой си тия песни, бе? Играем лига. Опа, вижда, бей. Sapphire for divinity. Никъде, аз не мога да взема им крив. Gems. Някой отвори. Бояне, Оу. ти си тук. О, Ruby. Кой затвори? Айде. Там падна интернет. Opal for harmony. Идвам на мид. Има дракон. Ай на мида, ръшкайте ги там.
Brilliant. Enemy has been Пепа. With clarity. Правят ми килове на мене. Боли възстой на топа. Да падна. Абе, тука някой няля той нещо, Аз нямах Къде кръв. изчезнахте всички, бе? Нямах кръв и мана. Гаре да Няма се аз опа. так. Бронз мисли. Не мога да бием само. Sapphire for divinity. Абе, аз се отказвам, нема. Имам шанс, всичко мога да стане. Аз трябваше да си пикна Кери, него игра това умрял. Тъпия герой. Това не чуш, че е по-зле от Анивия. Ruby for vigor. Не, не вие не е зле. Да бе, не. Ха, enemy has been slain. Тя път ти отпуш. Това май. добре. Emerald for insight. Opal Ally Ah. has been slain. Абе, всичко нищо не мога да направя. Ми не дай да пушкаш. Нямаш кула. with clarity. Emerald for Гаре да се върне. И гледай, бе! Майка ми шепа! You have been slain. Аре бе, да тъйбах маната, бе! Бе, 100 човека ми елате на бот. На мида, бе, ще бием бот. 5-4-5 сме, фуй! Ruby Те, бе, for крокодилът vigor. ти глоджа. Но не, пич, къде замина на майка си? Бегай, бегай. А никой Дръжте го този. А, един кил не мога да фана, колко Кери съм аз, бе! Ало, искам той за това дете на ама спя нета. Много стоп. Нищо, айде, че не прибива. Не сте изостанал много. Ей, ти котилелина, бе! Това, то герой, ако може да го изтрия, майка му ще е, бе. Кой? Си вира, Що? защото нищо не става от него. Не му убия нищо. И мана. Бато Sapphire Луциан. for divinity. То 8-1, майко. Ай, ще вриш пути си, мане, ти, бе! Не ме е всички агни, бе. Ай, стиетъл, с едно за едно. Още, не се Едно, ще им кода гледаш. Не мога мръдна от него. Дева нещастния му сапорт, дева.
Не бе, викам за Браума, бе. Типа той не говори за тебе, той Кой е говори за... смотният герой, ще говори. Говори за Браун. Словва ма, има стена, стъмва ма, дига ма във въздух. Пак ти герой. Рио. А то няма сваляне, нали? Ай, стига. Виж много път. Да. 50 лева. Не. Ето, уби го. Сега трябва да си хепи. Да не то нагоре. Да, трябва да го вземете. Май, кулата го, ето къ. Май. Бой. Убийте го този нещастник. Преди малко ме уби, защото бех на по-малко кръв и ми изкача едно в едно. Ето къ трябва. Той се измъкна. Той е само реколно. Не. Айде да пушваме. Ела бе. Толкова Emerald дел. for insight. Си да се взема и... То тичкат някой мишка да го е. Пах ти. Brilliant. Това се връща. Мале! Пака бягат, бе. Саша бут на топа. With clarity. Виж, Тарикът е по-хубав от Сон. Това я по-хубаво. Казвам, че Сонът не става за нищо. Абе тя става, ама... Става, ма... Emerald for С кои ще е? Просто не е за... Направиха вече толкова танки саппорт, че Сона не я виждам при саппорт. Изобщо. Тя е на 400 кръв. Ruby for Ко търси на майка си пичката тука, ма. Тая фуряна. Has destroyed a turret. sapphire for divinity. Ей, те правят дракон. Ай, дракон. Влизайте, Те влизайте. са всичките, не. И ние сме 4. Отваря. Браво, бе! Браво, браво. Видяхте ли като имам? Аз взех това на топа и Саша бут на топа. Аре, отбери го толкова дивничо, ме ба майка някой гона цял ден. Такава. Ай, бота, пуш. Мацата им стара. Деба мизерният ти герой, деба. Браво, бе. Не става човек, ако никой не ме пази, просто някак да оживе. Тарика ще пази, аз ще фокусирам Ушена и Ориана. Както правя винаги, те ги оставиха незащитени, аз ги взех. Аз това флашнах да мога го цел то. Ела. Такова да познам и себе. 3 в 2. Ще ни взема. Тарик, бягай. Сега ще умра, да си един хел. Сега помогна да оживееш, не да умре. Но нямах иман. Дали? Къде влизаш, бе? Тарик тън. Жертвай се. Slain. Тарика се жертва. Браво. Похвално. Отива за барона! Споко е бан, ти сигнализация. Отивате барона! Като отиват... Муартни го, Тарик. Ти си в гроба. Те правят зерно. Паники, пускайте го джема, бе. Няма как, не са всичките, ние сме двама. Давайте, ай по-бързо. Идвам и аз сега. Ай, влизайте. Влизай, Карен. Не мога стигна до там. Чакай, бързай се смай. Чакай, бързо. Не сега, бе.
Не, изчезни, бе, това беше тъпо. Не бе, за какво трябваше да отиваш там? Да, 2 в 5. Плюс барон. Аре, моите момчета. Ще ви правя. И кой умря тях, Ренектон? Пах, тъп. Никой, изпаряй се оттам. Паста ще ги избием всичките, девате. Сполко соло шам! Дева неговата вера тъпа, дева. Давай. Нямам ултимейт да ги догона, бе. Ела ми тука, бе, нещастно. Кой гони? Браво. Ама. За теб в коряната. Не, загубих тайгър, не мога да направя. Тихо е. Много са фиднати от човек. Ама е оцена 11-2. Леле. Фокус трябва. Сега фокусирахме Брауна и на... Бъв щастния негър. Ти тръгна ли? Гледай го, той ще има и щитче и такова. Така си му дават всичките. Emerald for insight. Аре бе. Стига да е. То? Sapphire for divinity. Да, тема от епа всичките бе. Не, убийте го това нещастно. Няма. Няма стане. With clarity. Така бяга Дел. Няма. Изподнате ли? Не ми без това, защото ако за такова загубим повече. Нямаме точки, не сме да се пласира. Ако сте. Добре. Ба, Тома, изкриви, бе. Пак се случва. Айде, да он ли с това? Айде, GG вече. Не. Много ни бият това. Пати Вито, бе, човек. Пати. В някой друг ще играе Кери, неща повече, натоварих с 100 герой много. Ние трябва да намерим още един. Бе, ще намерим. Ще видя тук комшията къде е станал. Бакаре сме умрели всички, Део. На едно место. Чумата ви фана. Ни трябва Ръдо Еврофутбола. Днеска вторник, трябва да пуснем ЦСКА-то. Бе, да ще пуснеш, пейте. Opal for harmony. Да не правят бар Антон. Те го взеха вече. Аз ще търнем. Та игра много слабо. Vigor.
No. Айде, тът. Тяна от тяна, неговата вера буква. Не бе! Ясно, дали? Ние сме се праснали като... Да, ние сме... Толкова си игнайте много. Абе дева твоето ман. Бояна, аз се побиваме. Не, то... Damn. Ай, Сарен. Ти се знах още тогава, просто няма как да пием. Ти няма. Нямаме, там няма. Ай, Сарен.